Не ги знаем, но кой ще отпадне. Избиратели ще решат кой ще бъде президент. Според вас на първи тур ли ще се решат нещата или ще има балотаж? Не знам, затова казвам, че избиратели ще се решат. Аз съм уверен, че спечелим. Каква беше кампанията според вас? Моята беше позитивна. Видях доста хора, обиколих доста градове. Смятам, че показахме това, което сме правили тези две години, какво ще направим след две години. Сега това последното ви интервю преди избора ще достигне до делегатите със сигурност. Нещо, което бихте искали да кажете като послание. Да изберат хората този кандидат, който се е представил най-достойно и на който вярват. Имаше ли удари под кръста по време на кампанията? Не съм усетил. Благодаря ви. Вие сте уверен, нали? Чувствам се, да.